Здравейте, приятели, тук сме с Деян, той сега си тръгва, не знам защо. Серемо се, да. И тук сме на... Тук сме на ледът, само ви да ви снимам един снимат. Ето, гледайте. Гледайте какви хубави ледници, брат. Много ги чупи, така, брат. Е много яко. Дай, камъни, брат, като котви. Като котви, човек. Тук има... Има ли какъв лед? Тук виж какъв тънък лед, човек. Ей, тук. Ей, ти направо пропадаш. Тук е рай. О, не! Защо го? Мале, човек. Мале, я. Чуй го. Това не е. Като по филмчета, бе. Виж, това не е добре. Гледай са. Виж какъв камък. Чакай, не! Късно. Чакай. О, насрах се, брат. Аз пръднах от напъване. Оу! Дай. Гледай сега, хора. Е, там отиваме. Ела. Бързо си ми занимай. Ела да бързо. Това вижте какво е право. И това ако го фърна на 12, как ще... Колко е яко, човек. И това от нас, хора. Чао. Потекоха ми спорите, брат. Деяне, брат, потекоха ми спорите.